Ајде, елате сам, че тоа... Горе на моста најфи. Лето да така, че тоа батко... Тоа състезател... Не състезател. Не. Ей, тука... Чај да видим се. Nije tega кој го прави. Обаче кад послезе како Герена река па мајка тоа да бија. Ju ќе бјави тука. Војде ми. Е коса. Тој моите старата имам и ново Peugeot 406 сам го дал на него, ма не смее да ја карате што ќе го чупи. Пак таа сега му си купи нова кола и просто някой да прави, ще го бракува и сега след много година. И такова. И сега е тормоз е тука. На кой да го продаде? На Опал ще я караме. Няма куда да правиш. Тя си и стара вече. И да го удари. Ами се обаја на брата дојде с мојата ама задърпа. Тя нашата пред него, неговата от... Знаеш колко народ да се той, сега бях тук е изобирал. Има две коли пред нас. Така, лака върма дърпа е. Викам тук е човека. Иде началника кай, къде са обувки? Викам, шетра. Къде са? Тут кай приеди. Викам, тук мокри. Ели това ще отиде. Пак аз това да мокри. Ами, вися, то ми рак да го тручи сега. Неговата не смейте да го такова, защото се щупи и ще стои без кола. Да, карам май, два. Тя ти река най-лесно. Той сега нищо не умели някой, те тук два има. Вие колко сега сте там на това? Я и моя тръгни, гей. Те май ще идват на дърпата. Ще идват май, чай да го идвам го спрося как да спират и ще стигам толкова.